Поздравя всички, аз съм Велислав. Днес ще играем Gangster Vegas 4. Yes! Уху! Хайде де. Вижте Хюсеин, така го кръстих. Яко са прически и всичко най-яко съм кръстил. Рокерско моторче. Ще бъдем рокери. Криско. Дън. Само да ви се представя, аз съм Велислав и съм на 10. Няма да ви кажа къде живея. И ако ви хареса клипчето, ви харесва. Ако не, не харесите. Гледайте са всички. Иху! Инг! На морето. Бричка от 80-те. Охо! Яко, а? Добре, след като отида да продам тая кола, ще ви помоля да играя една мисия с зомби апокалипсис. И тя на survival, така че не ми е проблем. Да знаете, аз съм ужасен шофьор. Само да продам колата и отивам за мисията. Ще ми даде сигурно 5 лева. Гаси бричката 5000. Чакайте да метнем една бомбичка. Яко! Не се подпалих аз. Не! Окей, брато! Започваме мисията. Survival. Събрал съм общо 226 зомбита. Почваме. 60 зомбита на 29. Мокни! Така, реално. Ужас. Сега е най-гадната част, братоци. Можете тихо. 62 зомбита на 10. Мокни! Качвам в YouTube. Това беше всичко. Сега само трябва да си намерим... Охо! Ламборджини! Георги! На мен ми идват 3 ламборджинита. О, как сте? Зомби! Уху! Дишайте ми прахто! Ще ви верижна катастрофа. За ужасния. Казах, дай ми пари. Такива, на мен не ми идват. Нито един. На мен постоянно ми идват само такива. Не знам как. И ми изчезват за една скла, не? Ето, двама в момента са при мен. Изгазих двамата на... не, то жив. Бе, още ли си жив? Уху! Дин. На морето сервитюрки бързо стават ухажурки. Бързо, преди да са дошли зомбаците. На морето ухажурки бързо стават аматьорки. Мокни, бе. Тя ме убиха. Отивам богаташки. Гати дрифтовете. Тихо, качвам в YouTube. Ламборджини. Как си, бе, брато? Къде са зомбаците? Не. Това ти как го се? Не мокни. Ма как го се? Няма да ти кажа. Дишай ми прахта.